Здравейте на всички, аз съм Стан, а това е Instant. Въпреки че е септември месец, на мен все още ми е страшно топло и не искам лятото да свършва. Затова реших да си направим скражина. Да, това е онази напитка, за която искат безбожно много пари по кината и навсякъде. И се замислих какво толкова се иска да направиш една скражина, и след като разбрах, осъзнах, че тези, които я продават, са пълни обирджии. С този клип явно ще взема занаята на скражинаджиите и може да ме намразят, но който от вас иска да си направи вкъщи скражина, вече ще знае как става. Ако искате да разберете, останете с клипа и не забравяйте накрая да го споделите. Първото нещо, което ще ви трябва, е доста силен блендер, с който да разбиете леда. Второто нещо е сироп от някакъв плод, може да използвате вишна, аз имах череша, ягода или каквото вие прецените. Следващото нещо и основната ни съставка е леда. И до тук са нещата, които ще ни трябват: лед и сироп и силен блендер. След това взимате купата или каната на вашия миксер или блендер, изсипвате леда в него и изсипвате 2 супени лъжички сироп. 2 супени лъжички. Сипете си колкото искате да ви е сладко. Аз си досипах още. След това се получава една доста приятна смес. Затваряте хубаво каната, блендера и започвате да го разбивате. Имайте предвид, че тук се разбива повече време и се изисква по-мощен блендер, като няколко пъти на мен примерно ми се наложи да изкарам каната и да разтреса по този начин. След това вече имате вашата скражина, която може да си хапнете и с лъжичка, може да си пинете, ако ви е по-рядка. На мен не ми се получи с пиенето, очевидно. Но кой е казал, че можем да пием само това през лятото? Какво? Сладолед не ядете ли и зимата? Ако и на вас все още не ви се иска лятото да свършва ей така, направете си вие една скражина. Снимайте, качете снимката си в Instagram, като ме тагнете. И се надявам да ви е била вкусна. И това беше всичко относно това как да си направим скражина. Както виждате, е супер лесно. Не изисква нищо особено, освен блендер, разбира се. Но ако го имате, нищо не ви пречи дори сега да си направите една. Преди няколко дни беше и втората среща Meet the YouTubers в София, на която дойдохте страшно много хора. Страшно много хора. Искам да благодаря на всички, които бяхте там, дойдохте да се видим, снимахме се и направихме едно доста интересно събитие. Качвайте снимките си в Instagram, тагвайте ме там, не ми ги пращайте на лично съобщение в Facebook, защото не мога да смогна да ги отворя всичките. Instagram ще бъде долу написан в описанието, както винаги. Ако си направите скражина, също може да качите в Instagram и да ме тагнете. Предпочитам така, отколкото да ми ги пращате на съобщение в Facebook, тъй като официално сезона на Meet the YouTubers свърши. То бяха 2 срещи. Но все пак, надявам се до година, живот и здраве, да направим още повече срещи, на още повече места. Времето и вие ще покажете. И за сега е това. Очаквайте обаче тази седмица, след няколко дни, колаборацията, която ще излезе с Тефи. Интересна колаборация, забавна може би за вас. Отидете във Facebook страницата ми и намерете поста, в който съм споделил този клип. Споделете го и вие, за да може да достигне до повече хора. И се надявам да ви е харесал. И това беше общо взето всичко. Ай, чао!